Виктор, сам се удрят, не знаем какво става. Виктор е зашеметен, Джими продължава да го удря и двамата се събориха, но Виктор се свести, Джими още лежи. И туш! Не, нямаше, но пак има, 1, 2, няма туш. За малко беше, това хватка ли беше или удар? Не знам, нямам сама представа. Добре, туш, 1, Джими се повдигна, но Виктор не се предава. Я бе, Педигри Джуниор и за това е толкова силен. Сега се зашемети, това беше голяма работа. Джими продължава да ги налага. Това е много обрек. Джими се приготвя и се изстрелва. Падат и двамата. Джими го души. 1, 2, но май нямаше. Това беше хватка. Голямо тръшване, няма що. Джими е зашеметен. Виктор обикаля като муха около него. Джими пак е зашеметен. Не знам какво да правя, наистина, приятели. Нямам си на представа от тях. Виктор се измори, но Джими пак му падна батерията на пълно. Те стоят в забавен кадър, си мисля, че играят. Все пак това беше... Добре, от Виктор Роврека. Джими се прави на мъжага и се стиска мускулчета до пилището. Виктор стене. Опа, и аз ще я падна. Джими се приготвя и се изстрелва. Нито го в нослето. И Роврек има. Виктор още не се изправя. Това вече се изправя. Джими се изтреси на земята. Съдята отброява. Виктор мисли, че се повдигна. Още не. Трябва един от тях да се изправи на кръчка. Намери с леви крака. Да се изправи и заби и шибна го така, че да не може да стане. Леле, това е много готино. Що Виктор не се изправя? Защо? Той ще получи дископатия на сутринта. Не го знам как ще ходи на училище. Туш! Рефера забрави туша. Не, има дигане, защото малумния рефер забрави. Какво е това? Надгробен камък. Да, надгробен камък. Но... не беше както те. Туче... Не стана. Сега не ги знам какво правят, но някакво сигурно. Роврек, дами и господа. От Викторче. Джими ми изглежда, че се зашемети малко. И като шебет. Да. Пак се забиха, но играят в бавен кадър. Той го провъртя и легна върху